И здравейте хора, днес играем Roblox, но не точно коя, Roblox Among Us. Както виждате, днес играм Among Us, но от Roblox. Тук съм си дал на глас. Кай, то те само гласуват. О, аз ще отида тук. Бях на тази карта, надолу. Ама искам да си сложа масиче, ама не казвайте, че съм крил, че съм импостър. Моля, за път съм импостър. Ще излезна, за да си помисля, че не съм импостърът. Отвори. Фейквам тасквете. Айде. Не видим. Не. Електрика. Мога ли да предизвикам нещо в електрика? Мога ли да убия някой? Къде има хора за убиване? Бързо, че спрят тасковете. Само казвайте, че съм импостър. Мога ли да ми напусне някой вент, ако има? Какво е? Бързо, пики. Отваряме. Значи те само... Аз ги виждам, но те мене не. Готино. Сега къде да отида? Да бори. Добре, да видим какво ще напишат. Йело. Какво? Откъде знаят, че съм аз? Откъде знаят? Ну! Как беше? I'm not I'm not imposter. Yellow. I'm not imposter. И откъде знаят, че съм аз хора? Как разбраха? Добре хора, май няма. Тайга, много лесно разбират майчите. Това не ще опитам някой друг паркур, затова ще се видим в следващото. И здравейте хора, пак съм аз. Както виждате, отидохме в един паркур. Това си ме е спална тук. Аз бях... Но това може ли да се махне? Изи пизи. Би било по-лесно, ако това skip stage. Изи пизи, мини пизи. Чакайте малко. Ако искате... Чакайте.
Ако искате мога да ви мина всичко за колко си сметна данъците. За около 10 минути. Easy peasy. Чакай да бе. Чакайте, може да се читне, аз искам точно това да направя. Играта не иска. Читвам бе, да не си ми шеф. Аз харесвам да читвам. Защото е по-лесно, ама колкото и да читваш, понякога ще се провалиш. Ти докато разбереш читата, ти вече си минал. Не ти знаеш. Не. Това е easy peasy. Това... Не искам да забивам. Така... беше си минал по дългия път, затова... ще го направя по-лесно, ако това чудо не ми стоеше тук. Защото от него... Бате, дори не го докоснах. Бате... Аз ще мога ли да читна тук? Бате, то трябва да бага отвали. Ако няма. Опа. Мега източи какво си това. Не гарантирам много ли да го минете. Аз ако играя само на него ще мина. Защото е easy peasy. И на следващия чекпоинт спирам. Добре хора, тук бях аз. Аз съм Джани. И това е всичко от мен. Ще се видим следващия път. И забравих да кажа, че съжалявам, че го качвам толкова късно слайда. Добре, до следващия път. Бай-бай.